Машинка. Задай му. Натисни повече на десния крак сега тук и леко накуни байка наляво. Пускай. Натискай. Ясно. Добре. Супер. Добре. Точно така. Ето браво. Много добра линия. Отпусни малко. Отпусни. Отпускаш, натискаш. За да ти почиват и ръцете. Браво, машина. Страхотен. Накланяй. Айде, отпусни сега да ти почиват ръцете. Не се страхуй от камъните. Търпай на тях. Отпускай спирач. Браво. Накланяй, байка. Накланяй сега хубаво. Браво, бе. Намали сега. Е, бой! Браво, дръж така. Не намали повече от това. Давай. Отпусни. Айде сега тук малко вече намаляме. За да имаме атакуваща позиция, леко тежеста назад. Браво, бе, дръж така. Дръж в уличето, добре. Отпускай спирачка. Отпускай ги сега. Браво. Оп. Дай му газ. Браво, сега накуни долу байка. И леко задна спирачка. Добре. Дръж така, не се засила прекалено много. Само на равното отпуска. Айде сега вземаш атакуваща позиция. Добре, дръж, намали. Влез в уличето. Добре, дръж ляво, ляво. Нищо. И от тук става. Дръж така, тежеста назад. Накланяй байка дясно, после накланяй байка ляво. Браво, бе, машина! Дръж така, долу дясно на корена. Отпускай вече, отпускай! Отпускай! Ебой! Отличник! Уу! Изкефи ли си? Да! Yes!